Въпросът е обаче, разбираме ли любовта и смирението, защото ето и Христос може да отстъпи от нас, по-скоро ние отстъпваме от Христос, бих казал, защото човек по който и път да върви, където и да върви, Господ винаги ще очаква неговото обръщане и ще го носи на ръце. Тоест, блудният син, оставени да вървиме по своя път, но той винаги е до нас, винаги е с нас. Има моменти, в които сякаш го няма. Ето и свети Антоний Велики, понеже го споменахме, когато бесовете го измъчват и в един момент вече Господ идва и ги разгонва. И той казва, нали, защо не ми помогна до сега? И тогава той му отговаря, за да може да се утвърди вярата ти. И мъжеството. И мъжеството ти. Защото, примерно, един спортист, който тренира и се храни здравословно, ако не излезе на ринга, как ще разберем колко е добър? И как ще затвърди? И как ще подобри своите качества? И подобри и затвърди своите качества. Трябва да излезе с противник.